Фърб, включи надписа "Свободни места". Вече е отворено. Идвай в нашата вила. Лети насам, не мъчи, криле, ще си по-добре. На 4 нива асансьор даже има, а горе в мезонета е кинозалата. Напитки, звънете даже. Не съм съгласен с това. Не ставай досаден. Имаш ли криле, пера и човка? Няма по-удобно място за масовка. Ей, на този прът ще забиеш ноги. Кафе зърнено гурме за гости. Дали си поят и пиле, пингвин или паток? Ела насам, Няма тук деление. Идвай в нашата вила. Има красиво. Заповядай тук, има стаи без шум. Ретро лук. Новини най-пресни. Висящи клонки даже. Градинар чудесен. Чека какаду, папагал или гладус. Има златен дух. Карати най-висок градус. И чертежи за простор и сила. Да летите ей така. тази наша вила.